أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ за неговите атрибути разказах. Днес също ще продължавам същата тема. Хазрат Айша رضی اللہ تعالیٰ عنہ каза, че стих че унези хора, които казаха да на пророка и на негови пророк, и те станаха рани, за унези хора, които вършиха добрини и имаха страх от Бога, те ще имат голяма награда. За този стих каза на Урва: о синът на моята сестра, баща ти Хазрат Зубер и Хазрат Абу Бакър бяха онези хора, че когато в Охуд пророк Сасрам имаше болка и неверниците отидоха, пророк Сасрам имаше страх, че те ще се върнат. Каза, че кой ще отиде след тях? И седмице хора представиха себе си. Урва каза, от тях Хазрат Абу Бакър и Хазрат Зубейр също бяха. Абу Суфиан, когато беше в битката, до края на битка, на Бадър, на Бадър ще пак се идваме, и пророк Сърм прие неговото претендиране, Абу Суфиан вземеки своята войска към Мака се върна. Хазрат Мирза Башир Ахмад Сахаб разказва тези случки, че пророк саллалаху алейхи ва саллям, мислейки добро, веднага една войска за 70 последователи, в които Хазрат Абу Бакър и Зубейр бяха, приготвяйки ги, след неверниците ги изпрати. Това пише в Бухари. Другите историци така пишат, че той на Хазрат Али и на другите традиции, като пише Хазрат Хазрат Саад бин Вакас го изпрати сред курешите и каза, те докарай новината, че войската на курешите да не се върне и да нападне на Медина. Ако курешите са на камили и коне, те не се яздат на коне, те отиват към Мека. Те не искат да се върнат към Медина, но ако те се яздат на коне, тогава мисля, че те не мислят добро. Тогава пророк съм казал на тях, че ако войската на Курайш се върне към Медина, то веднага трябва да казва на него. И пророк съм със сила каза, ако Курайшите се нападна на Медина, кълня се в името на Бога, ние се въжувайки на тях,
и ще ги дадем сражение. Затова тези хора отидоха, починавайки на него, и веднага се скоро се върнаха, възможно, че войската на Курайша отива към Мека. Аз Анес бин Малик каза, че за Абу Бакър, след смъртта на пророка саллалаху алейхи ва саллям, каза на Хазрат Умар, с нас, когато отиваме към Умеймен, ние трябва да срещаме с нея, както пророк саллалаху алейхи ва саллям отиваше да среща с нея. Хазрат Анес каза, когато ние пристигнахме при нея, тя започва да плаче. Плаче. Двама казаха, че вие защо плачете? Който е пари Бога, то е по-добре пари него, тия каза. Аз знае, че който пари Бога, то е по-добре от за неговия пророк. Но аз за това плака, че сега от небето не идва откровението на Бога. Атанас каза. Умеймен. Двама започнаха да плачат с нея. Те двама плачиха с нея. Пророк саллалаху алейхи ва саллям каза, о хората, Бог ми спрати към вас. И вие казахте, аз съм лъжлив пророк. Но Абу Бакър каза, че аз съм истинския пророк. И той е жертвал живота и парите си заради мен. Муслим Ауд Рази Аталан каза, само Абу Бакър беше такъв, за който пророк саллалаху алейхи ва саллям каза, че всеки отказал, но нагледах, че Абу Бакър има истината на договора на Худайбия, когато пророк саллалаху алейхи ва саллям и между курайшите написаха договора и на Абу Джандъл пророк саллалаху алейхи ва саллям, както беше в Словията, се върна към курайшите тогава и последователите имаха много тъжни станаха. Мирза Бешир Мирза пише, че мусулманите гледаха това и с силата на религията слизаше кръвта в очите им. Но пророк саллалаху алейхи ва саллям пред него те замълчаха. Хазрат Умар нямаше търпение. Той дойде при пророка саллалаху алейхи ва саллям и с търпеливи глас каза, дали вие не сте пророка на Бога? Той каза, да, да, аз съм пророк. Хазрат Умар каза, дали не сме на истината и нашите врагове се не са на пътя на лъжа? Пророк саллалаху алейхи ва саллям каза, да, истина казваш. След това Умар каза, за религията, която е истинската религия, защо ние да имаме унижение? Пророк саллалаху алейхи ва саллям, гледайки на Хазрат Умар, накратко каза, виж Умар, аз съм пророка на Бога. И аз знам какво иска Бог. И срещу него няма да вървя. И той ще помогне на мен. Но Хазрат Умар имаше повече сила. Той каза, дали вие не казахте на нас, че ние ще отиваме за Бейтулла да правим таваф? Каза, да, истина. Дали казах това, че този таваф ще бъде същата година? Умар каза, не беше така. Пророк саллалаху алейхи ва саллям каза, тогава чакай, ти иншаллах ще влизаш в Мека и ще правиш таваф около Каба. Но Умар нямаше търпение и спокойствие, но имаше сила от пророка саллалаху алейхи ва саллям. Затова Умар отиде към Хазрат Абу Бакър и така говори с него. Хазрат Абу Бакър ради Аллаху анху също дал същите отговори, както пророк саллалаху алейхи ва саллям. И също Хазрат Абу Бакър светва и каза на Умар, виж Умар, има и търпение. И това, което оставаше
имаш връзка с пророка, това да стане по-силна. И кълня се имат на Бога, ние дадохме разсеята на пророка на Бога, то е истинския пророк. Аз Тумар каза, че аз казах тези всички неща, но след това аз много се срамувах и много се молих и дадох пари в разсеята на Бога. Съдке свободих робите и също постех, разказвайки тези неща, аз Тумслим каза, пише един път, Пророк саллалаху алейхи ва саллям каза на последователите, аз дадох на вас много последователите, но гледах, че някои имат, говорят срещу мен някога, но тази душа не гледах в Абу Бакър, на сулху Худайбия, на Умар рази Аллаху анху, като него, той трепереше, имаше страх и той отиде при Абу Бакър рази Аллаху анху, каза, дали това не беше обещанието на Бога, ние ще прави умра. Той каза, да, беше обещанието на Бога. Дали Бог не обещава на нас, че той ще помогне на нас? Абу Бакър каза, да, така беше. Той каза, дали ние правихме умра? Абу Бакър каза, умър. Бог кога каза, че тази година ще прави умра? След това, че ние имаме победа или не? Бог и неговия пророк, те знаят по-добре каква е победата. Но Умар нямаше спокойствие с тези отговори. И така, имайки нетърпение, той отиде при пророка със селем и каза, о, моя пророк, дали Бог не обещава на нас, че ние правейки това в Мека ще влизаме? Той каза, да. Той каза, ние не сме група на Бога. Дали Бог не обещал на нас за победата? Пророк съм каза, да. О, нашия пророк, съм каза, саллалаху алейхи ва саллям, дали ние правихме умра? Пророк каза, Бог кога каза, ние тази година ще правим умра? Това аз мислих, че тази година ще има умра. Бог не каза, това ще стане сега. Той каза, какво означава победата? Пророк саллалаху каза, че победа ще дойде, помощта ще дойде от Бога. И както Бог обещава, това ще изпълни. Същия отговор, който Бог Бакър дал, същия отговор пророк саллалаху алейхи ва саллям дал. От тези традиции има разлика само това. Има традиция, че той преди отиде при пророка саллалаху алейхи ва саллям, след това отиде при Абу Бакър. Мюсюлманът, който пише, същото е, но преди отиде при Абу Бакър, след това ето е при пророка саллалаху алейхи ва саллям. Хазрат Абу Хурайра рази Аллаху анху каза, двама човека посуваха един на друг. Един беше от мусулманите и другия беше от евреите. Мусулманин каза, кълня се на Бога, който дал великото място на пророка саллалаху алейхи ва саллям. Еврей каза, кълня се името на Бога, който дал уважение на Мусей и мусулмани вдига и ударил шумар на лицето на еврей. Този еврей отиде при пророка саллалаху алейхи ва саллям и каза, какво стана между него и между мусулманин? Тогава пророк саллалаху алейхи ва саллям извика на този мусулманин и пророк саллалаху алейхи ва саллям каза, че какво си вършил? Той каза, пророк саллалаху алейхи ва саллям каза, не прави на мен велик от Мусей. Толкувайки тази традиция, каза, онзи мусульман, който ударил на този еврей, това беше Абу Бакър. Това пише в Бухари. Мюсюлманът, разказвайки тази случка, така пише, че пророк саллалаху алейхи ва саллям имаше чувство за другите религии. Някой еврей каза пред Абу Бакър, кълня се името на Муса, който е по-велик от всичките пророци. Аз Абу Бакър удари на неговото лице, когато пророк саллалаху алейхи ва саллям знаел тази новина, пророк саллалаху алейхи ва саллям на Абу Бакър също
и говори со строги думи на мусулманите. Вижте, държавата на мусулманите, един еврей казва, че Муса е по-велик от Муса и така говори, че Азъл Бакър, който е меко сърце има, той удари на негото лице, но пророк саллалаху алейхи ва саллям посува на него, казва, че защо си вършил така? Той има право, че каквото той има, да има религия. Хазрат саллалаху алейхи ва саллям, как Азъл Бакър обичаше на него, муслима отказа, Азъл Бакър разрията ланху, той много обичаше на пророка саллалаху алейхи ва саллям. Когато той излиза от Мекка към Медина, тогава той пак обичаше на него, когато дойде време на неговата смърт, и той също обичаше на него. Затова, когато на пророк саллалаху алейхи ва саллям изаджа Насруллах и Валфат, когато Бог открови тези стихове, като пише за смъртта на пророка, и пророк съм казал, че тази глава Бог е откори. На един добър човек Бог каза, че или да мисли, избирай този свят, или на мен. Тогава аз казах за Бога и всичките се радваха, слушайки това. И всичките хвалиха на Бога и казаха, алхамдулилла. Дойде този ден, но когато се радваха всичките, Азъл Бакър, той е заплакал и той е започнал да плаче. Той каза, че нашия пророк, нашите баща и майка даде живот на вас, ние сме готови да дадем жертва на всичките неща, както някой любим става болен и така както колят агне. И така Азъл Бакър каза, че аз и на моите всичките родини ще дадат жертва своя живот. Някой слушайки тези неща, другите последователи каза, какво стана този стария човек? Бог е дал възможността на някой човек, дали той отива да пари Бога или към света. И той иска да отива към Бога. Защо той плаче? Тока има за победите на исляма разлика. Бог разказва Азъл Бакър. Азъл Умар също се учудва. Расул Акрим саллалаху алейхи ва саллям знаел, че така става, и гледа, че Азъл Бакър е неспокоен. За негото спокойствие каза Абу Бакър. Аз Абу Бакър не обичам толкова, че освен Бог да стане някой халил, аз щях да правя халил на него. Но той пак е моя приятел и е той последовател. Аз заповядвам, че днес, че всичките позороси на всичките, които отварят в джамията, да затварите, освен прозвиса на пророк, на Абу Бакър. И защото той беше съвършен обич, който каза на Абу Бакър, че след тази победа, също е смъртта на пророка саллалаху алейхи ва саллям. И той каза, че ние сме готови да дадем живот и вие да имате танете жив. Когато пророк саллалаху алейхи ва саллям починал, Азъл Бакър показа своя обич, един добър пример. И то Азъл Бакър не имаше страх в пещерата Сор, той имаше страх заради пророка саллалаху алейхи ва саллям. И затова пророк саллалаху алейхи ва саллям дал спокойствие на него. Където той имаше страх заради пророка, там пророк саллалаху алейхи ва саллям дал спокойствие на него. Аз муслима отказа, в традициите пише, един път Азъл Умар и Азъл Бакър имаха разногласия, толкова говориха. Азъл Умар беше сина, Азъл Бакър мисли, той дотива там, да не имат кавка повече. Азъл Бакър иска да отиде. Азъл Умар на петъра и взе дреха на Азъл Умар.
че дайте отговор на мен. Зато Бакър каза, искаш да отива там. И неговата риза беше на части. Той отиде, но Умар има съмнение. Те може би Бакър отиде при пророка Сасан. Той отиде към пророка Сасан, но по пътя Хазрат Бакър, но не Умар не стана. Къде отиде Хазрат Бакър? Изчезна от очите на Умар. Той мисли, че той отиде при пророка Сасан до Блаква. Той отиде при пророка Сасан там гледа. Хазрат Бакър не беше там, но той имаше сърм. Сърцето си каза, че Умар е пророк. Аз имам грешка, че аз бях строг с Абу Бакър. Абу Бакър е невинен. Аз имам вина. Когато Умар, отивайки пророка Сасан, някой каза на Абу Бакър, че Умар, при пророка Сасан, той отиде да оплаква за дете. Абу Бакър мисли, че аз също да отивам да казвам нещо, че да не стане на нещо една страна. И аз да представя там на моите думи, когато Абу Бакър отиде при пророка Сасан, Умар казваше, о моя пророк, аз имам грешка, че аз говорих с Абу Бакър така и така, и неговата риза беше така. Това пророк се много се ядосва. Пророк Сасан каза, о хората, вие какво правите, когато целият свят отказваше на мен? И вие бяхте моите против неси. Тогава само Бог беше, който вярваше в мен. И той помогна на мен с всички начини. И със тъжността каза, делят вие сега няма да останете на мен и на Абу Бакър. И аз Абу Бакър влязъл вътре. И разказвайки повече, а муслима отразително каза, че това е истинския обич. Че както Бакър, как той отнася, и сега с муслима отказа, че това е пример за един обич. Той е, че аз бях невинен, Умар беше вин, имаше вина. Той гледа, че пророк съм се ядосва. Той не няма се сила да и да търпи така, че зади мен да има болка на пророка Сасрам. Веднага влизайки, той стана преди пророка Сасрам и каза, че моя пророк Умар беше невинен. Аз имаше вина. Вижте, Хазрат Абу Бакър колко истински обичаше на пророка. Той нямаше сила да търпери, че неговия любим да има болка. Гледайки това, че пророк Салалалу Алейхи Ва Салам се ядосва с Умар. Хазрат Абу Бакър не се радва за това. Обикновено хората се радват, когато на срещу хората гледат, че някой се ядосва с тях, те се радват, че много се послуха на него. Но този любим не искаше това. Да има болка на съседа на пророк Сасан. Значи аз стана винен, но няма да дам болка на моя пророк. И с много добри думи каза, че о моя пророк, Умар беше невинен, аз имах вина. А муслима отказа, ако Хазрат Абу Бакър зади пророка Сасан, въпреки че той беше невинен, казваше, че той има вина, да няма болка на негото сърце, как са един вярващ, зади радостта на Бога да не върши това, както той да с тези добрини да приближава до Бога. Един добър вярващ да върши тази работа, който Бог се радва, да не върши нещо, от което Бог не се радва. И той дал с тази случка този пример. Един път Абу Бакър докарва Библия при пророка Сасан и каза, че това е Тора. Пророк Сасан слушайки това си мълчи, но Умар отваряйки и започва да рецитира.
тогава пророк Сасасан не харесва тези неща. Аз Абубакър за това, когато гледа това нещо, той се ядосва с Умар и каза, ти не гледаш, че пророк Сасасан не харесва това. Слушайки това, аз Умар се обръща внимание и той гледа лицето на пророка Сасасан. И когато догледа, че пророк не харесва това, това той се иска прошка и иска прошка от пророка Сасасан. На муслим Ауд тази случка, тълкувайки един стих, каза и на ядосването на пророка Сасасан. А този стих беше на Тора, който е срещу учението на Ислама. Заради това беше, а не защо рецитира Тора. Ако някой има интерес за тафсир Кабир и том Шекс и в глава Ан-Нур стих 3, там пише това, трябва да гледате там. А муслимау Газия Талану каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям, както последователи починяваха на него, това един пример да гледаме от Абубакър. След смъртта на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, когато няколко племена отказваха да дадат закат на Абубакър разилата ланху, срещу тях приготви войните, война, тога мусулмани толкова слаби бяха, че мусулманите от Умар посвети, трябва да стане мек с тези хора. Но Абубакър рази Аллаху анху отговори, синът на Абу Кахафа, каква има сила, че той да отказва на този заповед, който пророк саллаллаху алейхи ва саллям е дал. Кълня се на Бога, ако тези хора по времето на пророка саллаллаху алейхи ва саллям дадоха едно малко въже за кутка мила, аз се вземам това въже и ще продължавам, докато те ще дадат данъка закат. В Бухари пише тази традиция. Хазрат Бакър каза, че ако ти не си с мен, да не стани с мен, аз сам ще въжувам с тях. Колкото е подчинява на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, че положението е много строго, мусулмани са слаби и големите последователи посветват да нямаме, да не воюваме с тези хора, но Абубакър става и казва, че аз се воювам и така и да спират войската на Усама. Последователи много дадоха зор, но Абубакър каза, ако враговете толкова сила ще има, че той ще побеждава на Медина, и кучета ще вземат телята на жените на мусулманите. Пак аз тази войска няма да спирам, който пророк Сасърм изпрати. Хазрат Джабир каза, че пророк Саллаллаху алейхи ва саллям каза, че ако при мен дойде имуществото от Бахрейн и толкова ще дам на теб. Сасърм се каза, но това при тогава дойде, когато пророк Сасърм починал. Когато дойде мушество от Бахрейн, Абубакър каза на хората, той е зовен, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям, ако някой има заем да дойде. Аз казах, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза на мен, така каза на мен. Тогава пророк три пъти той се разсесе, дълг даде на мен. Али бин Мадни каза, те Софиан вземе се двете разсети, така Абубакър дал на мен три пъти. Хазрат Абу Саид Худри каза, когато дойдоха мушества от Барен, аз слушах някой казваше, че на когото пророк саллаллаху алейхи ва саллям е обещал нещо, той да дойде, той дойде при Абубакър и той даваше на тях. След Абубашир Мазми дойде, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че Абубашир, когато дойде при мен нещо, еля при мен,
това тобака два пъти или три пъти дал с него. То да двете ръце пълнейки дал тобака на него, който бяха 1400 дирми. А тобака Садик с последователите говореше, че се сред малко, той каза на своя роб, дай вода. Той докарал вода в тобака с двете ръце, взе този и докарал до лицето си тази вода, то гледа, че там има вътре мед и също вода има. Той постави това и не пил тази вода. И гледа на своя служеника, че какво е това? Този робия каза, че сложих мед във вода. Аз Тобакър, гледайки на тенджер, каза, след малко, че сълзите ли излязоха от неговите очи. Аз Тобакър плачеше, разказвайки неговото звук стана. И той много високо плачеше, хората се обърнаха внимание и успокояваха на него. Какво стана на вас? Защо плачете толкова? Нашите бащи и майки да живо за вас. Защо ви плачете така? Но Зубакър повече плачеше и всичките хора, гледайки на него, те също заплаха. И те мълчиха. Но Зубакър пак плачеше. Когато неговите сълзи спираха, хората питаха, защо ви плачете? О, халифа на порока, защо плачехте така? И защо имате тази болка? Аз Тобакър Садик Резаталенка и измияйки своите сълзи каза от дрехата си, че аз в дените на когато пророк са има се смърт, дойдох при него, гледах на пророка Сърсърсън. От ръцете той не иска да не гледах какво беше това. Той е с малки ниски гласа, отивайте далеч от мен. Аз тук на там гледах, не гледах нищо. Аз казах, че моя пророк, саллалаху алейхи ва салем, аз на вас гледах, че вие примахнахте нещо и не гледах нищо до вас. Набия Крим, саллалаху алейхи ва салем, се обръщайки към мен каза, то беше съвет с всичките хубави неща пред мен дойде. Аз казах на нея, че отивай този свет. Това беше един сън и то отиваше до лечмен. Ако вие искате далеч от мен и след това другите хора, които идват, те сте ги хващам. Аз Тобакър Садик и с много нисък глас каза, че аз заради тази вода имах страх, че този свет да не дойде при мен. Затова заплаках. Толкова то имаше страх от Бога. В победата на Ирак имаше едно хубаво чаршав. Хазрат Халид изпрати този чаршав при Абубакър и пише, че вие да вземете. Изпращам за вас. Но Абубакър не взел този чаршав и нито той дал на своите роднини. Хазрат имам Хусейн на него дал. Други път ще разказвам, иншаллах таала. Сега за двама починали хора ще разказвам. И ще разитирам невидимия джаназа гайб, иншаллах. Първо, Самиулла Сиал Сахиб, вакил Узрат, беше в тарике дид. Беше 89 годишен. Той почина, инна лиллахи, инна лиллахи раджиун. Благословието на Бога беше Муси. Неговия баща, Рахматулла Сияр, беше. Самиулла Сияр, неговото семейство. От баща му, Рахматулла Сияр, стана Ахмади. Той на ръцете на втория халиф, 1938 прави бед. Това Самиулла Сияр беше 4 годишен. Когато майка му, тя застави своя мъж и вземе към него, тя отиде. Когато така разбра за халифата Мусани, каза на баща му, че да вземете детето с
جالبا زمت دیتے تو براتنو и така той дойде при баща си и той гледа на него. Баща на Сиарна Сай, в Маширки Пунджаб, той са на мъченик и след това всичките не Ахмади родини искаха докарват обратно да не отива при джамата, но той не изоставил Ахмадия джамат. 1959 година и свърши основно училище. 56-та година Government College Лахор М.Е. Шумалия свърши. Той има двама синове, един доктор в Канада, Ифтихар Ал-Сиал, Инча Тарике Дидраф в Рабва, той е вакфи зиндаги. 1949-та година Сиал Сахиб дал своя живот на религия. Имаше тест интервю е муслима от Разатър Самир и както муслима отказа, той да учи повече. Талим Ислам колледж Лахор отиде, първо BSc, след това MSc, статистикс свърши. Хайде на 1953 година той започва работа в офисите. В различните офиси той работеше. 61 година беше в Сиралун, 83 година. Четвъртия халиф, вакир от Зараат и Сантот Джарат прави. 88 година, 89 година, вакир от Диван. И 89 година, вакир от Зараат, 12 година. И до 2012 година до смъртта си вакил Узрат беше. И 69 години той е служи на джамата. И Анджамон и Тахрик Едждид комитет той беше член. Я регистрирът компани беше директор. Жена му така и в Худаму Немния. Като мотам им дълго време. В различните отдели той работи и неговата жена Амтулла Фисия Сабказа. 64 годишен бяхме мъжа жена, много добър и уповаваше Бога и обичаше. И на всяка работа и даваше на другите и починаваше заповедите на халифа. Съвършено. Каза, когато имах сватба, в началото каза на мен, че аз дадох моя живот на религията и жена също ти си както, че ти си дал своя живот на Бога също. Помагаше на бедните, беше много гостоприемлив. Неговия син Ифтихарулла Сиял каза, с джамаат обичта имаше от детеството. 47 година, когато баща му стана мъченик, той стана сам. Както разказахме, неговите роднини, само баща беше Ахмади и майка изоставила на него. Роднини казаха, изостави Ахмадия, ние ще учим на теб. Но обичтано Ахмадия джамаат и доверие в Ахмадия джамаат той отговори, че ако ще умирам с глад, няма да изостави Ахмадия джамаат. И той пази своята вера до смъртта си. Имаше много силно желание, че неговото потомство да продължи вакф. Каза, че когато аз дадох моя живот, много се радваше. На четвъртия халиф тук в Лондон самия каза, четвъртия халиф също много се радва, че истинския вакф е това, че това да продължава в потомството. Имаха много проблеми на ведъч пред Бога, и много се молеше пред Бога целия живот. Всеки ден се молеше тахаджуд. Помагаше на бедните хора. След смъртта на него, бедните хора
казаха на мен, когато имахме юнани за пари, веднага отивахме при сел сахиб, че той помагаше на нас. Когато имаха проблеми с местата, имаше работа за джамата. Той отиваше към работа на джамата и казваше своите проблеми да за Бога. Неговата зет каза, булка каза, че казваше ние да бъдем свързани винаги с религията и на всяка дума на халифа починяваше в началото за вакф. При втория халиф той отиде тогава. Черчил стана пак пример на 80 годишен. Каза, че ако Черчил ще стане глава на своя държава на 80 годишен, ти защо не можеш да правиш служение на джамата? Аз резултат исках ние всичките на тази група, която дадохме, ние ще имаме 80 годишен живот. И Бог ще даде възможността да служим. Чодри Мидула Сахиб също не бе, Муслим Удин Сахиб. Всичките повече имаха живот от 80 годишен. Него син каза, Булка и каза, моя баща беше починал, когато бях малка, и той стана като моята баща. 29 годишен, винаги той гледаше като баща обичаше на мен. Той много силно обичаше на Ахмадия джамат и помагаше на бедните хора и гостоприемлив. Истинският човек беше, много хвалеше на Бога и много благодариш на Бога. Много възпитава на моите деца да учат превод на Корана и да четем книгите на обещаним свято и обръщане внимание. И също вземеше тест от нас. Когато те сядраха до своя баба, винаги разказваше случките от халифите. Малко дете, ако идваше от дома, и той също раздаваше на него. Басан Найвакрил Зарат пише, Самиулла Сиял и много добър човек беше, много обичаше на халифа, в офиса помагаше на работниците, винаги с халифа, казваше да бъдем свързани, казваше това даваше, че всяка дума на джамата ще пазим. И както муслима отказа, муслима отказа, че откъде ще даде пари, но има кой ще пази тези пари. Да има такиви хора. Каза, когато някой вакфе зинаги или работник Ахмади идваше при него, казваше, че в служение на джамата има много беркет и който служи на джамата, Бог много награждава на него. И Бог също изпълнява техните нужди. Даваше пример, че аз бях нищожен, но вижте колко Бог е дал на мен. И то е беркет от вакф. Насрин Хаи Сайба каза, от нашето смето имаха много хора, баща и майка много уважаваха на него. Той нямаше дъщеря, когато 7-8 годишна стана. И взеха на мен и след до сватба бях при него, като дъщеря бях при тях от детеството и гледаха на моето желание и моята сватба беше с мисионер Мамуд Тахир, секти Фазлима Фаундейшн каза, той каза, един път каза, когато свършили бие, ние първата работа ми се, а муслимът каза, че аз да правя ЕМЕ. Тогава някой каза в офиса на муслима, че той да прави ЕМЕ, да не избяга и да
прави другите работи, а муслим отказа, сеял са много свързани с нас. Сеял са много лоялни. И в тарике дит каза, 15 години работих с тях и те имаха много силна връзка за джамата. Той говореше с офисерите и пътувах с него в влак, проповядваше и с висок глас говореше, че всички да слушат. Лукман са и великол вакил мала вал каза, че веднага казваше да на халифа, се обръщате внимание на другите, винаги когато започвате рикетит, веднага идваше, задаваше своя чанда и пишеше своя договор. Шейх Харис Терикедит каза, когато той дал своя живот, той посвети на нас, много беше добър човек и имаше много кураж и пазеше парите на хората, джамата. И сега се пише, 2015 година, инженер Джавед, чиермен Юнион Консул, Исламабад. Той дойде в Равва, той се срещна с другите хора, с Сиал също той се срещна. За малко време той проповядва на него и с много добър начин проповядва на него. Нека Бог да прощава на починалия. И един син има вакфир, той да продължи да изпълни своя вакф с хилафът и джамаат да бъдат съвързани и да даде търпение на неговите роднини. И следващо, госпожа Садика Бегам Сайба, жена Али Мама Сайб Вакфе Дейд, 85-та година тия починена, инна лиллахи ва инна илайхи раджиун, Абдул Хади Тарик, беше негов син, Мураби Сисла, учител Джамия Бегана, Перо Чачи Кадиян, там той се роди, тия се роди, مشتاہی عبدالرحمن صاحب خلیاد دیوتن چیتیری سے چیتیورتہ قدینہ پچینل ویدو ویس صاحب مائکہ نوا بی بی صاحبہ یز مسلم الزین سچکی تے دیتسا ازویقہ وقادیان از نوا بی امتول بفیس بیگم صاحبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ گی استاوی و صاحب بنگلہ نو صاحب قزا بابا и служиха на два барка ме гусарва. И след когато Пакистан стана, муслим аут, затарено, на моя баба, за десата изпрати в Насраба, там където те проснаха. Амия Ладита Сайб, затарено, тия беше булка на него. И бау беше една жена на един вакфе зинги, майка на вакфе зинги. Санаха беше и тия винаги беше свързана с своя вакфе зинги мъж и не искаше желанието него. Много атрибути имаше и скромна беше. Помагаше на бедните, гостоприемлива и скромна беше и търпение много имаше, сила имаше. В целия живот не оплакваше на другите и нито слушаше на лошите неща другите. Винаги тия отнасяше много добър начин. Петте молитви тия пазеше, таджут също се молеше и винаги рецитираше Корана. Всеки ден, а последни дни, когато я беше много болна, когато не можеше да молеше, тя молеше, че нека Бог да даде здраве, че да се моля правилно. Тя изостави трима синове, две дъщери, един син, Абдул Хади Тарик Сахиб, Мураби Сисла в Гана. Зади той там беше, затова не участвал в джаназе на своята майка.
Нека Бог да даде търпение на всички, да даде милостта, продължава нейните добрини и да прощава на нея и да даде велико място в рая. Alhamdulillah, nahmadu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu وَمَنْ يُضْلِلْهُ فَلَا هَادِيَ لَهُ وَنَشْهَدُ أَنْ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ وَنَشْهَدُ أَنَّ مُحَمَّدًا عَبْدُهُ وَرَسُولُهُ إِبْعَادُ اللَّهِ رَحِمَكُمُ اللَّهُ إِنَّ اللَّهَ يَأْمُرُ بِالْعَدْلِ وَالْإِحْسَانِ وَإِيتَاءِ ذِي الْقُرْبَى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر